Уважаема госпожо Бъчварова, към вас е моят въпрос. Няма да ви питам по темата Гърмен, но очаквам вие да преосмислите и да преформатирате вашата теза, това, което артикулирахте в пространството като оценка, включително и да предприемете по-адекватни действия като министър на силовото министерство. Конкретният ми въпрос... Общ трябва да бъде относно общата политика. По отношение на политиката на правителството и по-конкретно на политиката на Министерството на вътрешните работи, по отношение на предоставяне на административни услуги на българските граждани. Използвах възможността на блицконтрол в началото на месец май да ви задам подобен въпрос. Тогава нямахте готовност. Сега ви апелирам, тъй като не използвате възможността да обясните на българските граждани чрез медиите, чрез всички възможни способи, като министър, какви мерки по отношение на проблема, който се установи, хаоса, който настъпи при подмяната на личните документи на българските граждани. И ви призовавам, отговаряйки на въпроса ми, да използвате парламентарната трибуна, за да може българските граждани да ви чуят какви мерки сте предприели, какви са конкретните стъпки, действия, защото това касае цялото ни общество. Благодаря ви. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин Янков, надявам се и вие да помните кой точно въпрос ми зададахте. Мога да почна отпред назад, мога отзад напред, защото внимателно ви слушах, за да все пак да установя за какво всъщност ме питате. Вие ми давате квалификации за начина, по който се действаше по случая с Гърмен, без никакви аргументи. Това аз не приемам и смятам, че е лична обида за неадекватни мерки. Втората тема на вашето излияние преди малко беше около хаоса с българските лични документи. Това също смятам, че е едно неправомерно твърдение, защото съществуват опашки на определен в определени региони при издаването на новите лични документи. Това не бих нарекла хаос и мога да ви кажа, че преди може би 4 или 5 дена съм разписала заповед, в която се увеличават щатните бройки на служителите в тези места, 30 допълнителни, с удължено работно време и премахване на обедната почивка, за да може да се улесни облекчаването при изпълнението на предоставянето на тази услуга от МВР. Целият процес се следи, той има и други компоненти и мога да ви кажа, че що се отнася до общата политика, това е една от приоритетните към момента за МВР политики, за да може да се осигури технически, практически реализирането на тази услуга. Госпожо Бъчварова, моят въпрос беше конкретно по отношение на политиката, свързана с административните услуги на гражданите и мерките, които вие сте предприели. Това, което казахте, са действия, които незабавно в правомощията ви можехте да предприемете от първия ден. Но е добре, че не се оправдавате с системата на Siemens и най-вероятно във вашето ведомство и от вас персонално няма безотговорно бездействие по отношение на договора с Siemens, който изтича април месец следващата година. Защото ако се прекрати този договор и изтече му срока и няма следващ, то ще настъпи хаос, такъв какъвто не сме и очаквали. И вие не си представите. Иначе по отношение на това как приемате моите думи, аз ви призовавам вие пак да преосмислите дали адекватно се изразихте по темата Гърмен, по проблемите, които възникнаха и дали не може да предприемете и по-адекватни мерки, по-специално за конкретния случай. Очаквах от вас и не съм удовлетворен от мерките, които
Възможност нямате, да възможност да изказвате отношение. В петък на другия вид контрол, господин Янков.